С червените бутушки потръпва дядо Мраз. Дечица веселушки пристигат с сината. Какво? Довършиш песента и си получаваш награда. Готов си? Да. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да влезем с ръце. С какво да влезем? С ръце. Не, сърце. С сърце. Давам ти друга възможност. С червените бутушки потропва дядо Мраз. Децица веселушки. Жената спря при нас, пред нас. Добре, имаме го. Получаваш си една награда с Mobile Fox и имаш възможност от нашата X-Mass торба. Какво ти се падна? И на теб се паднаха AirPods-ки, брат! Честито! Мерси. Това е. Довърши песента и си печелиш награда с Mobile Fox. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да тропне хорце. За Елка нося книга, за Спас акордеон. Не знам. С червените бутушки потръпва дядо Мраз. Дечица веселушки пристигат с сината. Какво? Следваш ли ни в TikTok? Да. Ако ни следваш, си печелиш ти награда. Веро ни следва. Показваме на хората. Следваш ни. Имаш възможност да си спечелиш награда. Ваучер! 150 лева ваучер! Супер. Стито, ето това ти е кодчето, гифткарт, може да го Мерси, сложиш в много. нашия сайт, като не забрави, че ако си поръчаш един кейс, получаваш един подарък. А вие може да последвате Mobile Fox в TikTok за още такива видеа, защото продължаваме всеки ден с над 1000 лева награди.